Здравейте, аз съм Албена. И в този клип ще снимам сама. Тоест, снимам на таблета на брат ми. Ще снимам в неговия канал, понеже той е на училище, аз съм втора смяна. Така, днес ще играем Майнкрафт, но преди това ще стегнем някакъв мап. Кой мап? Аз обичам паркур, не знам за вас, но аз много обичам паркур. Така че... Този дропък ще изиграя да видя какъв е. Не съм го играла. Не знам колко е забавен, така че... Добър път. Един път сега да го играя на моят телефон. Даже ще да снимам на него, но се отказах. Хайде бе, пускай се. Пускай се. Така, група Фехари, така ще четем. Бъдете ги чета по принцип, защото ми трябват. Така... Много прости начин, мога просто и така да ми да проверим, че много се речитам, така че... Така, че го много първи път. Това е много лесно да го помня. Така, след това се качваме нагоре, мисля. Това вече продължаваме с следващата. Чакайте, тук. Да. Защото... Всъщност, ако може да бях играла, обаче някакъв такъв подобен мод. Майнкрафтския мод. Някакъв такъв подобен мап бях играла. И... Ето го. Сега на следващото ниво. Аха. Това беше най-лесно. О, за тази това голяма... Не, ще да видим надълго, т.е. О, стига добре. Вот. Това ще... Тук ще си на спална, за да се връщам до дайки. Къде? Телепорт, set home point. Така, това изглежда, тук трябва да падна. Значи аз бях и дала предишния мап, защото има две нива. Да са нали два такива мапа. Две части. Това е втора част. Първата я бях играл, защото беше точно подобна, имаше чест там долу. Подобно се стои подобно и така си помисля, че не може да има чест. Днес няма ли вече да помня това, защото нямам цял ден. Ако много се няма, ще послушам на креатив. Знаете ли какво ще направя? Нещо, което е въшло от тях. Тук се на спампоинта. И това вече е по-лесно. Много вече. Първата част обаче беше много по-трудна. Тоест първата беше доста по-трудна. Да. Не. Чакайте. Така ще да бъде ето това. И... Айде бе. Флеша преди да ми ще да поли. Първо. Тегъсто. Казах, че
спираме летенето. Телепорт е спаунпойнт тук. И да. Цяло от първия път го минах. Окей, това е тунел. Да, ще покажа коло тук. Я покажа. Спаунпойнт и паркур. Оп. Само исках само да го покажа, а не паркура, така че после ми паркура вече трябва да включи да играем паркура. Хайде да изключи се. Вече колко съм бутон. Като поставя бутон. Придържа ли трябва да го поставя тук? О май гад. О май гад. Спецахосна си сега. Ох, май се притяках. Стига бе. Стига бе, хората гледат. Ай стига. Ай стига бе. Ай стига бе. Ай стига бе. Не трябва да работиш. Не трябва да работиш. Very devil. Така беше спал. Те просто ще чита един бутон. Просто нямам цял ден. Тъписки вече. Който го ходят секретите за тъпи, нека да даде един лайк. Да, готини се изглеждат готини, но стрелят доста точно. Не умрях така, че се разсълвено явно, защото так си отзако може да се тях стопа. Малко чите, но нямаше да да кажа. Так съжалявам, но не така. Къде ми е въпроса? Ехо? Ето го следващия. О май гот. О май гот. Това някъде да го оцеля, честно. Там няма къде да го оцеля. 90-20 спаунпойнта. Аз съм най-умният човек. Никога не забравям нищо. Просто ще държа се усетна. Усетна просто даже тука. Така, няма да минам цели, няма да кажем да това не го изпилям клипа, защото даже не знам колко ми е станал. Не трябва да става повече 15 минути, аз не случвам там някъде стана. Не мога да погледна колко е. Така че като на това ниво ще... Като ще го мина. Какво? Като ще го мина днеска, ще спре да се първо там, понеже... Така. Само да се приготвям за следващото ниво. Видите, следващия клип ще видим него. Не знам колко са нивата, но в следващия клип ще ги минем тях. Само да това дали е лесно, а за това беше така тъсно. Ще падна тук долу. Ще видя следващото ниво, къде лесно можете ли го да видя. Това е по-лесно, отколкото предишните. Както да е. Първо клип сега ще отида на това ниво и ще спра до там.
Seta spam point. Haydi. Deixa eu passar no dog. Vai você finalizar com o levanta. Uau. Vai я может интересно. Ну, попробуйте заклипнуть, я вам заверху. Следующее приложим послушайте иначе, послушайте нечто. Слушайте, да продолжим. Другой парадокс, только не меня блестит. И мы делаем второй колесо. А если палец ногой, можно обдувить и чао.